Аз ще мина тогава така. Снимам. Еми, малки парате, бе, фиш ми. Ще пробвам, да пробвам, ето фиш ги. Ей. Само гледай да не цопнеш. Оттам, оттам, седът е там накрая. Удари ли ти тогава? Да, без, не са с това. Сами удари. И сега ли, бе? Не, бе, да. А, тогава. Ай, е така по-рън по тега, бъде по-рън бях посол. Мхм. Петалата. Не трябва да го въртиш, ми само го повдигаш от дъното, а го тичваш. Ники е щел да падне един път от тръбата. Кой? Ники. Хлазнал се зимата. Хлазнал се и... Тръгнал е да пада и е скочил от тръбата. Последния момент. Звъдица. Аз ги пробвам на Кленски, примерно. Да, изчекат се на водът, само там... Оп! Снимам! Снимам, снимам! Имам ядур! Оп! Пастърляй се! Мале, мале! На кранкче на Лъки Крафт. Влади изтърва една хубава. И зацекохме тук още една. Бебе, бебе пастървич. Я чакай с това да я освободиме. Ей. Чай да я тук. На Twitch се ще удари нещо. Търба кокаината. Вместо да си наберяме пресна коприва, турена. Ще трябва да има втора серия на градските пастъри, пичове, защото ни запръскава бати дъжда. Ние изобщо не сме подготвени, като цяло не бяхме тръгнали за риба, ами просто свършихме работа по-рано в петък и решихме да се разходиме тук по каналите. Имахме 4-5 удара, водата беше зверски мътна и рибите просто не захапваха при мамката, я бутаха, просто не можеха да я оцелят. Смятайте, шом на въдицата на щукарската въдица с метален повод и 0,50 фурокарбон, имаше най-много удари, те изобщо не можеха да видят какво става, просто се ориентират по вибрацията и предимно повечето удари ни бяха на едно кранкче на Lucky Craft кленско, което издаваше по-голяма вибрация. На типично пастъровите воблери имаше по-малко удари и закачихме само една дребничка, иначе имахме 5-6 удара и сега вали като из ведро. Ще изчакаме да отмине, ако не отмине ще пробваме друг път и ще довършим започнатото. Е, сега се вижда, човек, тогава беше мът. Ето, първа, тръгна. След тебе. Не, не, след тебе. Ти с какво я дръгнеш толкова надолу? Ти си отмита да го тогава. Къв много се завъртя след воблера ти. Мине, тоя път не ти следи. Тя некъде оттам тръгна и... Там къде си гърт? Ай, тук има някакви нещица, не. Ти на какво? Много добре се държи тоя люр, бе. Да, да, бе. Тето става само за пич, иначе на... Нормално няма никакъв игра, като да държи. Оп!
Голема е, голема Аделина. Кепа, кепа, кепа. Много голяма риба хвана момчета, обаче не мога да изкарам. Надявам се, се е закачила добре. Освен, че я прикарам там до Аделин и Аделин да ми помогне. Аз си гадкам. Адио! Не моля да докуцаш до там, чак. Аз ще мина тогава така. Да видим дали ще успеем да измъкнем човек. Е, не мога да я дигна, аз съм с малката пръчка. Аз ще я дигна, искаш ли да закачи аз? Искаш ли? Ти само дръж пръчката, аз ще се пробвам да я дигна. Но ти ще скочиш. Да. Ти ще скочиш, как? Да. Ще се пробвам да я дигна така сам. Да, бе. Чакай. Ама... Да. Това въпросът е да не се тръст. Ето преки сини точки. Да, бе, много е красива. Ямаме. Да? Ямаме. Мали, тръсне ли се, ще скъс? Скъса няма, скъса. Оч. Върля от трева. Изкочи от кубелата. О, бе, бе! Дай пят! Аз давам е штрак. Надо ето, на фото съм. Навлажняваме пръстите доколкото е възможно. Ще ме штракнеш? А? Чакай. А? Възможно да е пуснал най-ниско. Замина. Павелка. Нека вика, тука оклечите ли лош? Тя рибата подскачи долу. Викам да, оклечите лош. Нека какъв мина с колата. Аз тъкво се е парал човек, тя се бушува, но той не мога да види.
Иначе от телефона се вижда, че е там долу. Оцеля си, глей. Хубава велка.